Здравейте, аз съм Веспо от клуб по йо-йо качване. Покрай йо-йото се зарибихме на най-различни играчки, най-зрелищната от които е пумпала. Тя е доста подобна на йо-йото като структура и сега ще ви запозная с пумпала като структура и с това как се прохожда в него като спорт. Това нещо е един много хубав пумпал, има и по-прости от него, но хубавите трикове с пумпал трябва да се правят с хубав пумпал. Какво представлява пумпал? Това е една тежка играчка, в смисъл относително тежък и по-тежък от йо-йото. В долната част има един свободен връх, който е свързан с горната част с лагер и горната част се върти свободно. Всъщност общото с йо-йото е, че както йо-йото има форма на пеперуда, това са крилата на тая пеперуда, пумпал има доста подобна форма, с тая разлика, че едната половина липсва. Значи тук би могла да е втората част на пумпала. Идеята е, че пумпала се върти много по-бързо от йо-йото, понеже е много по-тежък. И втората половина фактически не е нужна. Просто пумпала може да се върти върху въжето, то пак е тук, както е при йо-йото между двете половини, така и тук, само че тук е на върха. И когато се върти много бързо пумпала, може да стои на въжето без да има втора половина. Това е основната идея. Върха е свързан с горната част с два лагера, а не с един, както е при йо-йото. Единият лагер е на самия връх, другия лагер е в горната част на пумпала. Когато вървиме нагоре, ще видим вече върха, не върха, ами не знам как се казва. Самата горна повърхност на пумпала е сцепена на две, през нея минава въжето. Как става навиването на въжето? Така, навиването на пумпала става по различен начин с дясната и с лявата ръка. Ако си играете с дясната ръка, както аз, се прави следното нещо. Първо, хубаво е въжето да е високо най-малко, колкото сте вие. Може да ще даже много по-високо, защото лично да ви силно доста. Така, също съм си направил едно смесено въже от двете ви. Така, на единия край на въжето се прави един голям възъл, като този. На другия край на въжето, като си купите пумпал, това нещо го има вътре, но по принцип на другия край може да се сложи всякакъв накрайник. Идеята е това нещо да стане между кръстите и да ви е удобно, може да сложите каквото си пуснете на другия край на въжето. Така, хваща се края на въжето с възъл в едната ръка и този възъл се слага в цепнатината на пумпала по този начин, защото тия пумпали, които са хубави, обикновено имат такава цепнатина. Има такива, които нямат цепнатина, ако случайно в вашите ръце е попаднал така, въжето се слага така. Увива се около горната част на пумпала и върху възела се поставя самото въже, по този начин се опъва. След това продължавате надолу и стигате до върха. Тук вече няма значение дали по този начин сте избрали да го завръзвате или по класическия. Стигате до върха. Въпросът е да се навива въжето към вас, т.е. първо минава отвънка на върха и след това започвате да въртите въжето нагоре, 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 като е хубаво да опъвате въжето. В смисъл, в момента въжето е доста опънато, така и трябва, за да може пумпала да се засили много. Това в момента ви го показвам с дясна ръка, също нещо би могло да се направи с лявата ръка, само че ще изглежда по абсолютно определен начин. Пумпала се държи в дясната, възел се държи в лявата, хващате това нещо, стигате до върха и отново първо от външната страна и после към вас и започвате да навивате към върха по същия начин, както да е с лява ръка, няма смисъл да го правим, защото не мога да направя. След като го навиете, тук идва вече хващането на пумпала в ръката, което е малко сложно. Пумпала се хваща с върха нагоре, като свободния край на въжето се хваща между средния и безименния пръст, някои го правят между показалеца и средния, където искате да го хващате. На мен ми е най-удобно между средния и безименния пръст. Върха е важно да е нагоре, след което с пръста на ръката се прави следното нещо. Палеца трябва да е успореден на долната страна на пумпала по този начин. Не така, не така, палеца трябва да държи пумпала за ръба. А показалеца трябва да е по линията на пумпала. Ето така. Тук вече тънката част да се научите тази част от въжето да е опъната. Тоест, хубаво да си нагласите пумпала в ръката, така че да е опъната.
след което пумпала се хвърля, ако го държите с дясната ръка наляво, ако го държите с лявата ръка надясно. Като целта е да направите нещо като къмшично удар с ръката, с която го държите, така че когато цялото въже се развие, пумпала да стане малко напред и малко да отбрана при вас.